Защо плачеш? Защо плачеш? Ще кажеш ли защо плачеш? Няма да ти кажа. Я да видим какви крокодилски сълзи, мамо, имаш. Какво става тук? Нарича се добра игра на карта. Ти си голяма маймуна, бе. Ти си голяма маймуна. И какво се разкресяваш? Утре ще насмях. Прощавай, аз не мами. Покажи се. Защо плачеш? Ще кажеш ли? Те извади си зъби. Защо вадиш зъбите, мамо? Пречат ли ти? Извади зъби, тяй. Извади. Отде на училище за изоставаш ли? Ученик тази вечер. Да, си измънда. Маймуна такава. Това си е моя. Но моя. Пусти ме, Бил. Дай ми чипса. Щом си искаш чипса, вземи се. Какъв е проблемът, бе? Ще свадиш ли зъби? Аз съм знамникът. Виждах как ти греди. И Уил ми каза да спра. Но аз не може, защото имам голям проблем с губенето. Ще маня и ще лъжа. Лигло. Може би защото 3 години носих шина за изправяне на гръбна. Не там страните. Добре, и това да се лъжа.